Огромно удоволствие за мен да приветствам крайтъжнинията обратно Николай Киров. Добре сте дошъл и честита победа, господин Киров. Благодаря. Оттам да започнем. Доволен ли сте от видяното, доволен ли сте от крайния резултат, разбира се? Както и от видяното, така и от крайния резултат. Мисля, че и така, самите състезатели имат право да имат задоволство. Важното беше да се види промяната със сравнение с предния дълбой, който беше в Стара Загора, от към агресия, от към концентрация. Мисля, че тя се видя в днескашната среща. Това беше основното, което трябваше да направим през тези два дни ние треньорите. Хубавото е, че сме успяли да убедим състезателите, че трябва да има тази промяна. Разбира се, получи се и доста нервен двубой, с доста нарушения, картони. И по принцип такъв тип двубой головите положения стават доста по-малко. Хубаво е, че успяхме да създадем две през втората част, едното от тях отбелязахме. Само че и вие сам го отбелязахте, положение имахте и то достатъчно чисти. Може ли да кажем, че от тази гледна точка сте доволен, защото момчетата си свършиха работата в креативен план, имахте вашите ситуации, сега, разбира се, съвсем друга и ефективността, която убеден съм, ще иска да се подобрява. В такива моменти, особено когато останеш с човек повече, е важно да имаш търпението да разиграеш топката и да издебнеш момента, когато противника ще освободи своя фланг. Умяхме да го направим на два пъти през втората част и двете завършвания бяха добри и нормалното е, когато създадеш две ситуации, едната да отбележиш. Изпреварихте следващия ми въпрос за търпението, тогава набързо променям. Видяхме комбинативен футбол, опити да бъдете разнообразни в немалки периоди от двубоя, висока преса. Това ли ще искате Спартак Варна да практикува? Вижте, на този етап има създадени така доста добри навици в офанзивен план, затова, щом те са успешни, ние се придържаме към тях. Важно е да намерим така и различни вариации, както в днескашния двубой. Противникът остана с човек по-малко, или пък ние в даден двубой най-вероятно ще имаме тази ситуация. Да намерим втори варианти, с които да излизаме от ситуациите. Бернардо се оказа героя, той реализира попадението, оказало се с цената на трите точки, след което обаче получи червен картон. Това как си го обяснявате? Емоционална постъпка, той самия много съжалява в момента, но има ги тези моменти, може би емоцията е била малко повече. Имахте ли колебания дали да поемете поста на старши треньор в Спартак Варна тогава, когато от клуба се свързаха с вас? Колебания не. И основната причина да го няма това колебание беше това, че има така изграден от спорт технически план добър състав с добри състезатели, както изграден стил и начин на поведение на терена. Втори елемент, разбира се, публиката, която подкрепя винаги Спартак Варна, и трети елемент, добрата база, която имат, са успяли ръководители да създадат. Това са три много важни елемента, когато един треньор иска да постига успех. Имате ли обаче и финансовото уверение, че всичко ще бъде наред? Да, имаме до нова година уверението, че всичко е подсигурено. Ръководителите работят да осигурят и цялата футболна година. Още веднъж, добре се дошъл, крайтъжнинията обратно, всичко най-добро.